То сега трябва да си... Стояк! Себе си... Защо искаш да ти дам, ти ми даваш на мен, аз ти дам ти. Не. А други моите искаш ли? Не мисля на Роналдо. Да, А на Меси. да имам. От за мен ли са? Да. Да, и ги двата си в утре. А да, скоро се тренирам утре. Да. С тия? А трябва да ми ги даваш сега. Аз имам само на Роналдо. Не, само имам на Меси. Я да видим дали да ги пробвам. Хайде! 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 Искаш ли? А майка ти че дава ли? Чакаме той. А? Я ми дай табу. Дай ми. Дай да пробвам. Коя? Тая? Да. Да се сложа тук да Може ли да я видим?